огромното чудо Sunset Resort, над 3000 легла, 5 басейна, безброй ресторанти. Сега се продава апартаменти без ток, без вода. Отпред е малко по-зелено и поддържано. Картата. Това е басейни. Много. 4 басейни. 5 даже са. Виж, че си идват хора. Отпред е поддържано. Сега ще видим отзад. Да. Проблеми с мениджмънта и собствениците. Основно ирландските собственици. Както пише в пресата, 80 семейства спират да си плащат таксите, живеят си без да плащат ток, вода, ползват съоръженията, но това не може да продължава до безкрай и собствениците на комплекса и мениджмънта направо спират водата и ток. Сега се продават много апартаменти на много изгодни цени и навсякъде пише без ток и без вода. Вътре има признаци на живот, някаква поддръжка. Тук е отворено на повечето места. Няма да седат така. Не е отворено, но е твърде запустяло и никъде няма хавли. Някъде има хора. Излизат, влизат в алфа и бета сгради. Има признаци на някакъв живот, но почти никъде. Има 2-3 коли, но като се замислиш, че на 10 тераси си видял нещо, а легловата база е над 3000 човека и не знам колко 100 апартамента, е доста призрачно.